днес ще правим къща от възглавници. Но преди това искам да ви кажа една много голяма новина. Близо сме до 60 абоната! Трябва да се абонирате за каналът ми. И искам да ги направим за 72 часа. Това са точно 3 дни. Не са много. Пак, искам да ги направим. Сега да започнем с къщата. Имаме хора. Първо взимаме всичките материали, които са ето тези всичките материали. Ако ги виждате, това са всички материали. Една там също има, ей там. Както и да е. Ето тези всичките. Първо започваме с една огромна възглавница, която... Само изчакайте за малко. Ето, взимате ето това, тази възглавница и я слагате да се огъне. Ето така да се огъне. Взимате и ето тази арка трябва да се получи. Ето така да се получи. Сега ще ви покажа точно как трябва да се получи. Ето тази арка. Това ще ви е входа на вашата къща. После взимате втора такава възглавница и я слагате ето тук до нея. Ето точно тук. Го слагате. Ако това е малко по-нисичко, няма проблем. Просто обърнете възглавницата наобратно. Ето така. Ето така да стане. Ето така да се получи. Вътре да е. Ето така да се получи. Точно така. След това взимате третата голяма възглавница и я слагате ето тук в тази дупчица. Да се получи... ето така. Ето тук в тази дупчица. Оставете малка дупчица. Ето така. После взимате една такава възглавница, пак е голяма, но е по-скоро дебела. Мърдаме материалите, за да имаме място все пак. Така. Слагате ги. Слагате възглавницата хоризонтално. Ето така, а не ето така. Така. Ето така да се получи. После взимаме втората възглавница и я слагаме отгоре. Ето. Да се получи ето така. Така точно. Така. После започваме после с друго нещо. Взимаме една кърпа. Ще се видим след като я взема. Ето я кърпата, която ни трябва. И я слагаме ето тук. Разбрахте ли? Ето така я слагаме. Точно ето така. И я слагаме ето така. Я забучваме на дивана. Ето така да се получи. Е така да бъде. Точно.
И след това взимате една ето такава възглавница, нормална възглавница. Трябва да имате 3 нормални възглавници. И взимате първата. Чакай, едната е паднала. Взимате възглавницата. Няма нужда да е в същия цвят. Взимате възглавницата и я слагате в дупчицата на кърпата. Все едно като втора стая. Объркам се. Ето така да бъде. Тук в дупчицата. Не да бъде така, а в дупчицата. После взимате втората нормална възглавница и я слагате точно ето тук, на края на дивана. Ето тук и съвсем малко да виси. После взимате третата възглавница и я слагате ето тук с дебелата част. Ето тази дебела част е на тук. Така да се получи. И общо взето всичко за сега се получава ето точно така. И след малко ето там ще построим къща. В смисъл не къща, а втората част. И да, просто най-накрая слагате нормално едно много дълго одеяло. Не точно одеяло, ама да, пак. Само трябва да оставя телефона, защото снимам с телефон. Ето така да я оставя, само вие дали ще виждате. Някак си трябва да го подпра. Само да обърна една картина, да вие дали ще виждате. Да се подпра. Няма как да я подпра. Ще се опитам някак си. Съжалявам, хора, просто опитвам се. Както и да е. Някъде бързо. Просто ето така го слагам. Ето, ако го виждате. Виждате, добре. Виждате. Слагате това дълго. Ето тук в края на дивана. Ще ви покажа после точно как да го сложите. Ето така, после слагате там. И го слагате и го забучвате като чаршафче. Ето така, так. И после влизате вътре в дивана. И продължавате да го таковате, докато не стигнете до кърпата. После като стигнете до кърпата, продължавате. Взимате после другата част, да слагате върху кърпата и върху възглавницата, другата, която е последната. Ето точно така да стане. После ще ви покажа какво трябва да представляват всичко. После взимате другата част, ето тази част, да слагате така. Сега виждате, че имаме съвсем малко таванче. Ако изобщо виждате, то аз не знам дали виждате. Взимате и издърпвате насам. Ето така. Взимате, издърпвате. После идваме от другата страна. За малко, съжалявам, за малко ще се кача върху масата, защото иначе няма как да го направя. Идваме и тук, без да падаме. И слагаме това върху възглавницата, която сложихме малко по-рано. После правим ето така и вече си имаме второто. Ето така изглежда. Както ви казах, забучвате ето тук, забучвате, докато стигнете до кърпата. После идваме ето тук и слагаме 3 възглавници. Едната, ето тук възглавница, втората тук
И третата е ето там. Ето там. Сега ще ви покажа точно къде. Само да ето така. Ето там. Виждате я. И после, ако входът ви е твърде нисък, както моя в момента е твърде нисък, просто издърпвате. Ето така. Взимате го и издърпвате. Ще изпека вкусотии за другите животинки. Сигурно са гладни. Ето така правим. И дърпаме, докато не стане малко повече. И сме готови. Ако ви е харесало това видео, искам да се абонирате и да лайкнете този клип. И от мен, чао!